Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. В днешното предаване ще си говорим за едно екзотично изкуство. Поканила съм една жена, която е сред малкото българи, които могат да рисуват върху вода. Нека най-напред да ви представя моята гостенка, а след това ще научим повече и за рисуването върху вода. Анжела Минкова е българска художничка и скулпторка. Родена е и израснала в София. Завършва художествената академия, специалност, илюстрация и оформление на книга в класа на професор Христо Нейков. От 1983 година, като член на Съюза на българските художници, участва в множество общи изложби в България, Холандия, Испания, Англия, Гърция, Германия, Италия. Организирала е над 20 самостоятелни изложби, участвала е в сборни изяви. Излага акварел, керамика, пластика, фотография. От 1984 до 1988 година е работила в БТА. Минкова е носител на множество национални и международни награди. Произведения на Минкова са притежание на частни колекции и галерии в страната и в чужбина. Здравейте! И здравейте! Все едно, че става дума за друг човек. Така ли? Не се ли познахте? Ми не особено, да. Миналото е друг човек. Ама това намерих в интернет пространството. Това излиза на първа страница, само като се напише моето име. Ами дайте да кажем кой е човек, който ви гостува. Аз съм вече ебру. Само единствено с ебру ли се занимавате вече? Не. Разширете визитката или направете вашата визитка? Юнг казва, че човек избира да бъде такъв какъвто е, от зависимост от епохата, в която живее, да бъде човек. Аз съм си избрала да съм художник и това го правя от, може би, от 4 годишна възраст. Когато съм си нарисувала двете изрязани сливици в едно бъбрековидно регенче и това беше всъщност изстраданото, което трябваше да се претвори. Според мен творчеството се случва само от аномалия на душата, от някакви турбуленции, от клише е страдание, но от някакви неспокойствия, от напрежения и натиск. През останалото време, ако нямаш такова нещо, не се случва творчество. То може да се правят други неща, но самото творчество не става. Не става. Да, затова само хората, които са избрали да не могат да не правят това нещо, те са така по някакъв начин истински творци. И правят това, защото много времената са такива с новите технологии, че почти всички могат да правят изкуство. То вече е доста така в задънена улица. И понеже всички можем да правим нещо като хоби и смятаме, че това е така шик. Но професионализма в изкуството си е професионализъм. Все едно аз сега да стана, нали, любител, счетоводител и ако отида в една фирма като любител, да ще и разкажа играта точно за 20 минути. Любител, счетоводител ми звучи много интересно. Нали, защото почти всички сте любители, художници. Да. Да. Казвате, че от 4 годишна рисувате. Сама ли посегнахте към четката? Или? Да. В рода ви има ли художници? Не. Хора на изкуството въобще? Това не е, абсолютно не е определящо. Не, за мен не е определящо, просто си има си предразположения, които, разбира се, трябва да се развият, защото това всичкото има цена. Обикновено художник и въобще творците са с доста урязан личен живот, защото са доста хора, които не... Енергията е само в изкуство и в творчество. И личният живот страда, ако въобще го има. А подкрепяха ли ви или са ви пречили? Не ми пречили. Да. Не са ме подкрепили. Имали сте разбиране? Не са ми пречили, което пък е доста трудно да попречиш на един овен, който е изключително амбициозен. Нали? Как ще му попречиш? Никога ли не са ви казвали да станете счетоводителка, както ви казахте? Не ме минавало през ум. Или фармацевт? Или... Не ме минавало през ум. Не ме минавало.
защото имаше само едни леки съвети, които, разбира се, не бяха спазени. Когато не ме приеха за първи път в художествената гимназия, тогава приемаха по другите начини, нали, с връзки и деца на хора, които са известни в сферата на изкуството, и аз ме приеха на друго място да уча и напуснах. Напуснах първото място, изгубих две Какво години. Какво учихте? Керамика и стъкло, един техникум учих. Ема също... пак е близко, да, и майка не е съвсем. Да, да, майка ми казваше, пак ще си... Не е строителен техникум, да, или... Не. Просто това беше нещо, което... Но въпреки това изкарахте две години, напуснахте, да, да, и пак кандидатствахте в художествената. Пак кандидатствах в академията. Пак нали, една година пак не ме приеха. Пак трябваше да се работи тогава. 8 месеца, за да имаш трудостаж, и с такива усилия. Всъщност моето образование, което е много добро, не само моето, и на художествено образование, и на мои колеги, съм учила 10 години за това да мога сега почти с затворени очи да нарисувам една фигура, една ръка. А защо е илюстрация на книгата? А пък защото след това... много четех. Това беше почти единствената специалност, която беше по-интелектуална на тогава. И можеше... Бяха... Значи, колкото по-трудно, толкова по-добре. Бяха само 4 места или 3 и трябваше да се прибържа. И вероятно по-малко кандидати? Или? Напротив. Много повече. Много повече, да. Ими, пропорционално е много повече. Обикновено човек, който трябва да се изяви, трябва, нали, говоря условно, по другите планове, понеже ние сме от няколко плана. Сега в момента разговаряте с моя физически план. Ако трябва да се изяви, на него му предстоят доста така наречените трудности, които, както да речем, ако ти трябва една разочароваща любов, тя ще ти се предостави, за да може да изпиташ това, което трябва. За да може после да я пресетвориш, да я изстрадаш, да я нарисуваш. Понеже казахте, че аз в момента разговарям с вашият физически план, къде е най-силен физическият ви план и къде е силен духът ви? Ми, те не са... Хората си мислят, че са отделени, но според всичко това, което виждам, ето тук и Ниян, отзад, понеже аз упражнявам едно бойно изкуство тайчи чуан от упорито от 5 години, няма такова нещо като отделяне на планета. То просто са едни тела, които са заедно. И колкото по-са заедно, и толкова по-човек има център и може да се оправя в този така или иначе страшен свят. Защото света е... виждаме, преди малко излязох за половин час, времето се беше сменило, вече, нали, всяка минута е друго. И ние трябва да само тук да се употребява думата оцеляване, а не в другия смисъл. Оцеляването е в един свят, който е абсолютно непознат за нас. И ето даосите и китайците като цяло знаят как да правят това. За съжаление. С дълги очуквания, падане в бездни, плескане в плитки води, малко по малко вече започваме да с белези. Нали, знаете, както като излезе един котарак, като се върне един котарак, който е бил две седмици, го е нямало, той е с белези, едното му око, да, полузатворено, едва влачи крила, крака. И така, вече на тези години, може би малко да кажем, че успявам. Да. Относно изкуството, къде сте най-истинска? В акварела ли, в пластиката ли, в керамиката ли? Не, навсякъде. Керамиката давам на един човек да ми я лее. Аз не съм керамик. Просто това е сложна материя и изисква много... Изисква пещ, технология, която не правя аз, но някакси ме свързва с акварел. Аз много дълго време правих графика, там имам две награди международни, но по физиологически причини, защото тя е много трудоемка, графиката, търка цени плочи,
почти спрях да правя графика и след това ме свърза с акварел, защото дълго време правих изложби в чужбина и с акварели. Явно и на хората им харесва това. Но с пластика се занимавам така, ей така. Не, че съм скулптор. Скулптурата е пак предполага други неща. По-скоро парчетата от семейната хармония ги съчетавам и те стават и ние съм блажи, ако мога да обясна така. Нещата, те са уникални, нали, няма копия от тях и са като, почти като същества, които след това се появяват и водят собствен живот. Нали, почти всички са някъде в други семейства, оженени, добре омъжени. Имате ли някакъв специален ритуал, с който тръгвате към рисунката, най-общо казвам? Не. Нищо не правите? Ми, понякога се случва направо от, понеже там, където живее ми ателието, направо още по... направо от леглото, дето се казва, да видя това, което съм направила преди няколко часа. Друг път ми е трябвало много време. Но сега просто съм се превърнала в един... То всичко е станало така част от мен, че почти нищо друго не ме е интересувало този физически свят. Защото знам, че художник е спасен, защото е художник и той... Света му е такъв. Той не се... Ако е истински, не... Само с това се занимава и всъщност времето спира и другите неща на те, как да кажа, те минават покрай ушите някакси. И когато мислиш само, ах, този блясък там, как да го довърша, онова нещо, там нещо не ми върви в онзи нюанс, примерно. И някак си ставаш цялостен и другите неща не те засягат. Тоест, другите хора, ти си, нали, в света и действаш в него, но все едно, че не си от него. Да. Не знам това дали би се охарактеризирало като думата спасение, но кое е спасение, е много симпатично. Да си... защото по някакъв начин, когато всички тези три тела, които да речем са най-явните, физическото, емоционалното и мисловното, са в един... са цялостни, тогава и центърът е цялостен, тогава си стабилен, нищо не може да те разклати. Също това е принципа на иньян, нали? Тези две противоположности да бъдат в баланс. И всички наши неблагополучия, бих могла да кажа, или пък недействия, или пък действия с неправилен характер, са от това, че не знаем какъв е в момента, какво трябва да направим, какъв е баланса на всички неща, за които нямаме сетива да разберем какво се случва. А на вас случвало ли ви се да търсите баланса в други изкуства? Ами... Поезия, да речем. Да. Имам стихове, но те пак са от някакви аномалии такива. Нали, човек не пише... Аз не мисля, че има нещо като професионални поети, защото то, как да кажа, примерно самата тъга е нещо много поетично. Съжалението също е поетична категория. Едни такива особено меланхолични и други състояния също са поетични, но самото нагласяване на думите, то не се учи, то става или го имаш, или не. Може да понаучиш нещо. Имам това пък в момента, понеже смятам да се изрази малко като пиша, не стихове, защото имам едни идеи да напиша една книга, как всъщност се преобразуват любовните преживявания в изкуство. Което за... Как въобще става това да се появи някакво произведение с физически характер? Може то да ти влияе, да го видиш. Как става така от едно чувство да стане някакъв
някакво произведение, да не се повтарям. И това става, когато то е много мъчително. Аз минах този път. Това е едно, че имаме в компютъри си имаме две папки. Примерно два диска. Едното е C, другото е D. И там има различни неща. Едните са системни, другите са такива, с които работим. И от едната папка трябва бавно и мъчително тези чувства, примерно, които имаш, да се прехвърлят в другата папка, където вече са на територията на изкуството и вече реалността не влияе. Тя е само повод да стават едни алхимични процеси. Това ми подсказва, че пак ще ми гостувате, като излезе тази книга обаче. Излезе книгата, която трябва да бъде... Тя ще нека да каже как ще се казва, че това... Има ли вече заглавие? Има, да. Книгите ще са, може би... Книга за похвали оплакване от любовта. Добре. Нали имаше едно време, ни книги седяха в магазините. Младите хора днес сигурно не знаят какви са тези книги, но имаше такива книги в магазините. Това въобще не е интересно какво знаят младите и какво не. Да си знаят техните си неща. Правилно. Да си четат техните работи. Но все пак, понеже го споменаваме, и трябва малко да обясним за зрителите, кое какво е. Да, то ще... Как да кажем... Всяко поколение си има своите си... И е правилно да има своите си неща сега. Аз като съм била млада, да не... Единственото нещо, което примерно би трябвало да се препоръча на младите хора, освен да правят това, нали, да по някакъв начин да се бунтуват, да има едно, както при китайците, едно уважение на възрастния човек, като не като опит, като мисъл, нали, разбирате, като важните неща трябва да се говорят, а не да има някакво оплакване, защото по принцип на нас ни липсват мъдри възрастни хора, както старейшините на времето, нали, или агората, някакви хора, които наистина са мъдри, защото сега да се занимаваме с разни неща, които ще отминат, няма смисъл. Да. Така. Добре. Приятели, днес в предаването Пътят съм поканила художничката Анджела Мингова, с която от тук нататък вече ще си говорим за ебро. Това е повода за вашето гостуване, рисуването върху вода. Нека да разкажем малко история обаче. Вероятно не всички зрители знаят какво е ебро, откъде тръгва, кога се заражда. Това изкуство е много старо. Някъде в Средна Азия се заражда. Сега има две теории. Едното е в Тюркестан, а другото, че идва от Япония. В Япония се нарича Суминагаши и има вероятност и оттам да е дошло, но тук много историците не знаят, но първото подписано ебро е от 15 век. Сега няма да го цитирам, защото той е Шебек Ефенди, един някакъв човек, който е така поне е подписано. Yeah. Думата значи ебро, значи водна повърхност или облак, или ликът на водата всъщност. Значи ебро е ликът на това водата. Това зависи от къде се превежда. Да, ебро, нали, е вода там. Точно етимологията, но е старо, нали, то е староирански е термина. Оттам преминава от Тюркестан, преминава в Отоманската империя. Нали, това са ни исторически такива груби преминаване. Сега няма смисъл да е много подробно това. И в Отоманската империя става изкуство на голяма почет с много държавнически функции. Като какво значи това? Ебрута са правени, за да може документите, които султана е подписвал, да бъдат уникални. Те, нали, едно ебро никога не се повтаря. И е нещо като холографски знак. Те са правили такива бордове на документите, където не можеш просто, ако това ебро не е същото, нали, то понеже не се повтаря, е като документ. Да. Като, после са ги използвали като, нали, като тази официална документация, като подвързване на калиграфски материали и са били отделни ателиета с майстори, както и въобще на изток.
с една приемственост, която от малък те почват като чирак, защото цялото всичко това, което правят като подготовка на бои, като подготовка на течността, върху която се рисува, като направа на четки, направа на пигменти, всичко това е изкуство. Това е изкуство, докато накрая се стигне до това, което изглежда бързо, лесно и... А пък случая не е такъв. Нали? Докато се стигне до това нещо да напеш, то също не е лесно, но докато се стигне до това, трябва много подготовка, ако човек иска да направи класическо нещо. Той просто трябва да учи. Това са едни пигменти, които са растителни, минерални. В света има безкрайно много пигменти, които едните... Малко още искам да ви оставя в историята. Mm-hmm. Защо отначало тези рисунки са били анонимни, не са ги подписвали? По принцип Истока не смята, че художник е автор, какъвто ние смятаме в нашата епоха. Авторството, по принцип думата автор идва от латинското autore, което значи увеличаващ. Те не са смятали, че са увеличаващи, че всичко е от Бог и ние сме само негови малки парченца огледалца, в което той се оглежда и това, което правиш, просто си го правиш и нямаш никакво авторство. Всичко е, всичко, понеже в исляма се казва, че Аллах е красив и обича красотата, затова какъв автор да си, да, когато всичко е божествено. А при Ебру има ли ритуал за начало на рисунката? Ами предполагам, че има, но... Четох някъде, че най-напред са рисували роза заради уважението към религията, а пък след това нещо друго и така с тези знаци на уважение към определени неща, след това подхождат към съществената рисунка. Не е така. Това, че рисуват рози, значи, че по-късно са дошли рисунката на някакви флорални мотиви. Отначало са били само такива. Те имат само напръскване на боята и пипане с разни инструменти. По-нататък са дошли вече рисуването на роза, на лале и всичко, което, понеже в исляма няма човешки изображения, нали, те не считат, че това е важно. Розата по принцип е символ на Мохамед. Той е, освен това, четката е на розов храст. Защо, по много причини. Това не е ритуал, е начин на... Понеже всичко в Истока, освен че значи нещо, е с практическо предназначение. Розата, освен че е символ на Мохамед, е с една пореста тук структура и създава едно... Самото напръскване трябва да бъде с много пръски. Това рамо, което се случва, когато се напръсква, създава едно накапване. Такова. Освен това, розата не мухлясва, нали, то непрекъсто е с вода. Стъблото е такова, че не мухлясва. Розовия храст трябва да е специал, нали, пак от специална градина, не от всяка роза става. И след това, понеже съм държа четката, да продължа, ако трябва. Да, разбира се. Само да вметна един въпрос. От създаването на това изкуство до наши дни, по един и същи начин ли се изработват четките? От да. Розово стъбло? Да. С... Да. Оригиналните се изработват по един и същи начин. Всеки майстор на Ебру прави собствени четки. Сам си ги изработва. Аз също съм. Аз почнах да си нарязах си там розовите храсти и съхна от рада храста. Да. Ходих по разни конюшни да събирам конски косми и те обаче трябва да се отопашка на стара кобила. Нали? Моите четки не ста... Ето една моя четка. Не станаха много. Тези е мокри, затова е така. Не станаха много добри, но по принцип всеки майстор сам си прави четките, сам си прави шилата, сам си прави гребените, защото той в такава своята енергия в инструментите, които
които прави, с които ще работи. Сам си прави пигментите. Той е дълъг процес, който ти буквално, нали, ти казвам, майстора, буквално живее с материалите и след това те го и влага своята същност в това. Така са правили художниците. Чираците само ще бъркат, нали, майстора казва там какво да се прави. А боите, които са използвали, като днешните ли са? Не. Боите не са като днешните. Много скъпи бои има и като днешните. Смисъл, човек може Тоест, да се купи. Тоест, днес има много скъпи бои, които са като нези от това време. Да, значи те са минерални и растителни пигменти, които като натурални продукти се развалят. Освен тези, които са минералните, нали, са от пръст. И понеже в Турция има много различни видове пръст, и те са тези сиени, кафявите, те се стриват на една мраморна плоча, след това се накисват във вода и всички тези пигменти, понеже са натурални, те си развалят. Да. Те хващат мухъл, ако не се употребяват, има... Значи това е живо изкуство и самата подготовка на материалите изисква всеки ден да ги бъркаш, да се занимаваш с тях. Те са като нова любов такава. Само се капризни, искат само с тях да се занимаваш. Ако не го правиш, се сърдат, развалят и така. Рисуването върху вода за един миг ли трябва да се случи? За един ден ли трябва да се случи? За един час ли трябва да се случи? Как се случва? Може ли тази рисунка да я оставите, както оставяте на статив рисунка и довършвате утре или други ден? Не. Това не може да се случи с рисуването върху вода. Няколко минути, до 10 минути. А сега да не определям, но кратко е времето, в което се рисува, защото тази течност, върху която се рисува, това, което наричаме вода, е сгъстена с специална растителна или растителна смола вода. Тя също се приготвя по специален начин, също може да вкисне, ако не се употребява, ако седи дълго време, защото е натурална. И рисуването е горе от 10 минути, не повече, защото се окислява и почва да... Може да поседи известно време, но в момента, който се сложи вече на листа, това е. Отпечатано е и сега аз... Да кажа, аз правя и акварел и ебру, нали, смесвам техниката, но това е вече допълнителни процеси, които и те правят. Нали, то вече има етапи по-нататък във времето, в които първо се прави акварела, после ебрута или обратното, да. Но се изолира там със специални. А къде днес това изкуство е най-широко застъпено? В Турция. В Турция на голяма почет. Има много ателиета. Много се купуват, много и туристите купуват и те имат ателиета, които има хора, които го правят, има курсове много. Просто за тях това е както за нас какво да е. То понеже е свързано много с техни такива традиции на тяхната калиграфия също така. А вие къде го изучавахте? Аз бягах в Истанбул съм работила в едно ателие, но то беше реставраторско. Там за първи път видях, нали, се запознах с ебрута, но после съм ходила в едно ателие, което ми държаха ръката. Просто една жена ми държа ръката на първото лале, ми я държа. Защото ти не можеш да... С лале започнахте. Трябваше да рисувам. Те просто рисуваха и аз не се и надявах да ме допуснат до това, защото то си е някакво тайнство в ателието, все едно да ми дойде някой непознат. Добър ден, дай тук какво правиш, дай и аз да го направя. Нали? Някакси... Аз казах, че съм художник. И те са много, много щедри хора. И аз за първи път такава неподправена щедрост усетих от тази една забулена жена, която ми държа ръката. Така и ми показа как се прави. Но самата технология, сама съм стигнала до нея с много, как да кажа,
мъки не става, защото страшно много проби трябва да се правят. Това става ли, това не става ли. Нали, гледане все пак, имаме нови технологии в тубата, но всичко е на турски. Но така, полека-полека, понеже си класическата техника да усвоя. Не съм усвоила, разбира се, още, защото затова трябва дългогодишен труд, но поне зная, че мога да, това, което знам, че мога да го покажа, и направих една изложба с това, което много се хареса, и правя класическата техника, а не някакви профанни заместители. Да. А в България къде може да се изучава? И при мен. Само при вас? Да, така класически. Сега може някъде в Хасково да има или в Търнун. Просто не знае, но така като напишеш курсове, почти само аз го правя така до... Е, има ли доста хора, които се интересуват от Тъбуро? Да, като... Има, защото то е изключително магична и терапевтична, да кажа тази дума, техника, защото ти няма нужда да можеш да рисуваш. Нали, хората се плащат така, аз не мога да рисувам, няма да го направя. Няма нужда да умееш да рисуваш нещо. Има една технология, която е, нали, като ти приготвят боите, е много приятна и просто в един момент почваш да си играеш с цветовете и с формите, както Бог си е играл, като ни е правил. А имате ли изложби само с ебро? Не, нямам такава претенция още, защото това наистина е... Понеже еброто е от много компоненти. От много неща зависи. Вана, хартия, как си приготвиш разтвора, колко време ще седи, как си приготвиш бути, днеска ще рисуваш ли, утре, нали, една боя седи поне две седмици, докато стане. Не можеш да си затвориш бурканчето и след един месец да кажеш, какво беше това? Нали, не е като при останалите бои. То е просто едно нещо, което непрекъснато трябва да правиш и изисква много, много опити и зарязване на всичко. И докато все пак има някакви неща, които трябва да минеш, нали, роза, да се нарисува лале, карамфили, да, техните неща, които така или иначе, като го учиш, трябва да го научиш. И след това вече да правиш евентуално свои неща. Да. Така че аз нямам такава изложба само с ебро, имам ебро и акварел. Приятели, днес в предаването Пътят на ТВ1 ви представям Анжела Минкова и техниката за рисуване върху вода ебро. Сега Анжела ще ни демонстрира как се случва всичко на практика. Ще видим какви са магиите, които се използват. Зачетките разбрахме. Сега да видим и водата, която ни е необходима, за да можем да рисуваме върху нея. Да покажем на нашите зрители малко по-подробно какво е това ебро, за което поговорихме доста. Добре. И така, както казахме, сега ще демонстрираме тук пред вас, уважаеми зрители, как точно се получават рисунките върху вода. Най-напред да обясним, тук в легенчето има вече подготвена вода. В легенчето е подготвена с дистилирана вода, е подготвена и специална растителна смола. Е приготвена така нареченото китре, което, ето вижте, то е малко по-сгъстено. А водата задължително трябва да е дистилирана? Трябва да е дистилирана. На времето е била дистилирана, а сега с тая киселинност просто трябва да е много, много пречистена. Всичко има някакво значение. А вие каква вода ползвате? Сама ли си я преварявате? Не си я дистилирам. Или купувате... Купувам си от... Готова дистилирана вода. И се приготовлява по специален начин. Тя също отлежава. Има срок на годност, както казах. И след това... Колко беше срока на годност? Зависи, то тази слага... специално, която е подготвена. Зависи, може би няколко седмици, 2-3-4 седмици, после може да вкисне. Тя е, понеже всичко е натурално, да, и трябва да се слагат и разни неща. А сега с вестника какво обрахте? Обирам горната повърхност, която сега с тези четки, които казахме, че сама сте си направили. Конски косъм и
космите са от опашка на стара кобила, които са твърди. Ето вижте, да, много твърди. Те трябва да са твърди, за да може ето тази капка да се разпръсне така. Боичките се бъркат. И боите сте се приготвили сама? Да, пигментите са приготвени и те също имат... Това е принципа на работа. На работа. Така се разпръскват боите. Сега те са имаме ли идея какво ще правим? Те са, не, нямаме идея. Те са водорастворими. Сега просто показвам нещо. Да. Показвам. Те са водорастворими, но тайната на ебруто е волската жлъчка. Боите са обработени или до тях е добавено количество, което е тайна на всеки майстор, волска жлъчка. Тя прави така, боите да плуват върху повърхността на водата. Да. Така, и който иска сам да... А тази волска жлъчка се намира... Се намира от кланници, от волове. Нали, тя вече да. Се продава, като тя също е такъв продукт натурален, мирише ужасно, но знаем, че орхидеите също живеят върху... А вие сама трябва да прецените каква да. Е дозата на волската да. Жлъчка, която слагате в тези бои. Да, ето сега тук в тази жълтата няма много волска жлъчка, защото те се приготвят отделни бои за фонове. Аз сега тук ще покажа малки неща, защото, нали, разбирате, да, студиото разбира се, не може всичко да не покажем, нещо, което... Не е и много удобно тук да работим. Тоест, ако сложите повече волска жлъчка, боята става да. По... Гъста или? Да, по-гъста става. Uh-huh. Четките също са различни. Има ни за разпръскване. Ето сега ще сложим... Какво да сложим? Малко... Сега по принцип аз ще покажа някаква съвсем елементарна технология на това нещо. И самото рисуване се случва с едни шишове, които се наричат бис. И това е прокарване. По повърхността. Не трябва да навлизате много дълбоко във водната повърхност. Няма нужда. Ако искате, вие може да пипнете да видите как. Така, сега употребяват си едни гребени, да. С които се постига ето такова нещо. А тези гребени, те са сигурно специални? Да, или... специални са, защото ако се наемете, ими клечки, които са закачени през определено разстояние, са сложени като гременчета. И как сама сте си ги направили? И това е купено, но този съм си го направил сама. Нали? Това вече зависи от разстоянието и стават различните видове брута. Нали? Те са доста видове. Те имат и наименования, които сега тук, нали, навлизаме вече в подробностите да. На това. Да споменем все пак някой вид. Гивгит, мисля, че беше единия. А този вид сега, който ние не, тук работим, не правя не е нещо което... специално. Тук просто показвам да... Ето, може да измислим друг вид. Яйце. Тук в момента показвам какъв е принципа на правенето и сега да речем от това с това прорязване тук така
така спира. И ето прорязването на, на това създава, създава различни форми. А спирането става като забием? Когато забием в, в дъното, да. Шиша, да. А може ли е тук да капнете, аз да опитам да направя нещо? Ето сега да покажа, да покажа как би се нарисувала на малко лаленце. Ага, добре, после аз. Пашля вие. Това е... Да, да, това е стъблото. Ето го и лоленцето. Нали, много бързо, малко и... сега вие ето, може да си просто да усетите как да, да капнете тук. Я да пробвам сега. Още малко потопете. Да, колкото по-надолу, толкова повече... Да, то просто взима от да. Това. Сега тези бизове, които просто сега, не са... Може ли да избърша? Да, задължително да избършвате. Сложа... Всеки път избършвате. И, да, това забелязах, че се прави. Понеже бизовете в момента не съм ги донесла, те са различни големини и зависимост от това колко са дебели, взимат различно количество боя. Но сега, нали, се вижда, който иска да дойде, ще бъде научен. Червено, зелено и... Синьо, това е синьото. Да, това е едно ултрамарин синьо. Малко не, да, така да, го да, чукнете, да. За да не е много. Аз много криви ги правя. Нищо, нищо. Ето. И сега какво? И сега... Какво искам да постигна? Не, да видим. Искам от това да стане буквата Т. Дали чакайте ще успея? Сега. Чакайте сега. Да, всичко, не, е с... всичко е с издърпване, да. Да, и с прибиране. Тя като на Photoshop има една функция. Нали, това се прави по друг начин. Аз не знаех, че искате да направите буквата Т. Няма нищо. Но, да, но горе-долу. Да. Също може да, нещо, нали, да се ползва като гумичка и да бъде отнемано така. Ага. Да. И всичко е много внимателно, разбира се, ние сега. И тук евентуално вън, нали? Да. Какво... Каквото ви е по-лесно. Едно детенце дойде и искаше да му нарисувам костенурка, едно друго елхичка. Ей, това вече вътре се... Тиви. Това е едно ли? Едно. Е, с едното няма да имаме проблем. То стана много тлъсто. Да. Е, там съм сложила много малко. Да, вие тук не знае какво... Зеленото съм сложила много малко. Да се... Самата волска жлъчка дава, тук може би има повече, сега не всяка бое поема достатъчно волска жлъчка, mm-hmm. Те правят се едни малко с повече за фонове, тя се изпарява също така. Така че това е, нали ви казвам, с технологията не е така просто както изглежда, но ето сега не можахме да направим вътре, или то поне, сега ще се опитаме. Това е защото аз сложих основата, за това така се получи. Да, това може би трябваше ако две капки. Ако вие го правихте, щях се да... Ми не съм правила букви, то по принцип това не е много за рисуване на букви ли? Ими да, значи има, всяко изкуство си има някакви начини, които, mm-hmm. които прави нещо. Сега не знаех, че ще правя букви.
Малко нищо. Трудно ще е, но така или иначе може да направим. Сега като... По принцип всичко почва от една капка. Да. Всичко почва при бруто от накапване и след това от капки. В тази капка с слагането на все повече боички, вече тук има много малко жлъчка и правенето на формички. Да. Тази техника е по-благодатна сякаш за рисуване на цветя? Да, флорални мотиви. Те си правят съвсем, нали, както показахте и там, и всякакви, всякакви неща. Ето сега ще се опитам тук едно цветенце да направя. Нали, трябва да се спре малко, да се изчака, да... А преди малко, като заговорихме за букви, си помислих... Да, чудесно. Си помислих, не е ли глаголицата, не е ли благодатна и тя за рисуване? Ами, нека да не влизаме в неща, в които... Нали, има работи, които са като водата и олиото, не са съвместими. Глаголицата може да е за някаква калиграфия или за така, но това понеже е на принципа на някаква дифузия и осмоза, нали, то е нещо, което почти не можеш да направляваш. Можеш, но става дума за символи тук, нали, една роза може да се нарисува, но тя само да прилича на роза, нали, в никакъв случай няма да е това, което хората искат да направят първите. Не? Искам да направя сега котенце. Няма как да стане котенце. Тук имаш едно котенце, май. Това котенце съм го направила аз, пък аз съм майстор. Ето котенце. Това е едно котенце, но нали, бруто е тук и тук, но то е правено на два пъти с шаблон и все пак аз съм художник и тук съм донесла. Да. И някои неща, които са... Тези неща всичките са ваши, нали? Вие сте ги правили. Да, това е една много малка част от... Нали, донесах просто да се пробва, да се види... Това е лалеп, прилича на това, Това е някакво от лаленцето. Да. Не съм донесла някакви по-големи неща, защото, нали... Е, няма как всичко покажем тук. Ето това. Ето тук може да се... Добре, и така, сега... след като сме направили всичко това, постигнали сме... Постигнали сме, да речем, някаква рисунка. Рисунка, да. Какво правим от тук нататък? Изчистваме ръбчето и сега ще сложим една цветна хартия, която да... За да остане тази рисунка задълго, защото иначе... Еми, иначе сега ще отпечатам на този лист, защото другия трябва да го реже и да не ще хванем една. Хартията има ли значение каква е? Специална ли е? Само аз съм специална тук. Хартията не е. Хартията е... не трябва да е лъскава. Да. Тук така се гони въздуха, евентуално, ако има въздух, мехурчета от въздух, които ще станат белички, евентуално, после. Ето всичко, което... Всичко, което сме нарисували, вече е на листа. И сега този лист трябва да се остави някъде да изсъхне, нали? Еми да, тук ще го става в момента при навесниците и сега ще изчистя. Видим с кого. По-добре да не показвам. Ето де, оп. И тази вода сега може да бъде изчистена идеално. Да, още. И пак да рисуваме върху нея. Да. И така колко пъти? Еми 20-тина пъти, не повече. 20? До 20-тина, рисунки могат да се поставят и после пак с... Ето сега ще направим с... Това е една голяма четка за...
Разтвора трябва да е точно толкова гъст, че те да, не, да се разтварят също по един начин, защото ако е много рядък, самата рисунка няма да спира. Ето тя сега, ага, сега спира. Ако е нещо, ще се провлачи до някъде, ти не да, можеш да, да контролираш да, нещата. Да, може да се контролира, да. Сега може да се направи това с едлия гребен. И примерно да се накапат, вече... да, примерно да се накапат някакви цветчета. Нали? От тук нататък вече фантазията е на воля, нали? На пусната е на дълга си джимка. Да. Добре. Ще направим така, това. И така, още 20 пъти може. Още така 20 да. След това, нали, разтвора се приготовлява наново, само че него го няма тук, той е от едно специално растение, да, нещо като билка и така нататък. Сега, искате ли още ни път да го отпечатам и това? Ами, може, ако не го оставите за спомен. Във водата? Добре, добре, мога да... Отпечатъка, говоря. А, ще ви го остава, разбира се. Ще ви го остава. Сега ще... Понеже това е беличко, ето сега ще го направим така. Не, това е голямо. За първи път ще отпечатам сега на такава, на червена хартия. Може пък да се получи. По принцип хартията трябва да е в колкото ваната, но тук поради обстоятелства. Понякога има чар в отпечатването на червена хартия и когато боята е бяла, става такива. Нали, вижте колко бързо стана това. И хартията довършва някакси... Да, става някакъв. Значи, подвързвали се книги. Ако си спомнят, имаше едни книги, които бяха подвързани. Форзати са правени от това. Сега правят албуми. И всичко, което е... Казва се мраморна хартия това. В Европа е с наименование мраморна хартия. Или турска хартия. Марблинг е на английски. Добре. И сега се изчиства това и продължаваме с гребени и всякакви такива неща. Аз много благодаря за всичко това, което видяхме, което ни демонстрирахте. Благодаря, че ни допуснахте до този интересен ваш свят. И за финал на нашето предаване, днес, за разлика от друг път, притчата ще кажете вие, както сме се договорили. Понеже тази техника и почти всички неща, които от изтока са свързани с търпение, което е най-голямата ни липса в тези времена. Ще разкажа за двама простици, които застанали пред една къща да чакат просия. Излязъл слугата и дал на единия едно парче хляб, там, някакво старо парче. Да. Той е взел, обаче другия останал и си тръгнал. Питал го, ти защо... Ще седиш, той каза, не, ще поседа още малко, каза от други. След около 2 часа, нали, този човек си седял там, след около 2 часа излязъл слугата и му дал от новия хляб. От новия пресен хляб. Така че... Търпение. Не винаги това, което искаме веднага, е най-важното. Да. Още веднъж ви благодаря и за притчата, и за всичко това, което, както вие сама казахте, изисква много търпение, за да се получи красивата рисунка. Уважаеми зрители, днес в предаването Пътят ви запознах с Анжела Минкова и с изкуството Ебру – рисунката върху вода. Очаквам ви следващата седмица среща на Пътят в петък 20 часа. Останете с програмата на ТВ1.